Здравейте! Заповядайте на 17 януари, събота, от 11 часа в читалището на село Гара Елин Пелин. Читалище Светлина. Нека наистина бъде светлина, защото това е едно прекрасно благотворително събитие, на което имам честта да ви поканя, като негов водещ. Събитие, което е първия рожден ден на Музикална академия Тонини и събитие, на което няма да се чакат подаръци, а всъщност Академията и, разбира се, с ваша помощ, иска да раздаде подаръци, които ще бъдат под формата на събрани средства, които ще бъдат дарени по проект Светулка на Фондация за доброто. И да, всички тези средства ще бъдат дарени за детското отделение на болницата в Елин Пелин. Нека заедно да подадем ръката за най-малките и за най-нуждаещите се. Децата, които имат някакъв здравословен проблем. Те заслужават, докато добрите лекари вършат чудеса, да бъдат на място, в което се чувстват добре, не са депресирани и им е приятно. Нека заедно го постигнем и вярвам, че може да го направим. Освен това, ще се насладите на възпитаниците на Музикална академия Тонини. Едни чудесни деца, които ще се раздадат за вас. И да, докато не съм забравил, ще имаме и известни официални гости, които абсолютно пробоно се включват, за да зарадват вас, докато всички ние помагаме за децата. Заповядайте. И една малка прелюдия, какво да очаквате от възпитаниците на Тонини, като разбира се, аз нямам никакви умения, децата обаче са невероятни. И ето Народно читалище Светлина, 1975 година, село Гара Елин Пелин. Може в Google да влезете, да намерите на картата и ви очакваме!